едно бързо видеоци. Още едно апартаментче подготвено за шпакловка. Тук имаме баня. Старо строителство, панелен блок, изправени 3-4-5 ръце, докато се подготви за финна шпакловка. Ето, всичко е изправено, подготвено за... Тук има една тераска, ужасно крива беше. Съм я понапълнил. Тук има още една спалничка, преработена от кухня на спалня. Шпакловано, готово за финосване.